Погледнете градината си. Почвата е суха, напукана, твърда като бетон. Всяка пролет едно и също мъчение, нали? Растенията ви се мъчат, жълтеят. Реколтата е слаба, колкото и да поливате. Мислите си, че земята ви е лоша, че е тоща. И какво правите? Слушате модерните съвети. Купувате скъп оборски тор. Мъкнете тежки чували с купешка пръст. Скъсвате се от работа. Или още по-лошо. Правите огромни компостни ями. Събирате буклуци с месеци, обръщате ги с вилата до припадък. Чакате с години. Спрете. Веднага. Това е гигантска грешка, която убива и вас, и вашата земя. Оборският тор е бомба с закъснител. Той е пълен с семена на агресивни плевели и патогени. Вие сами сеете собствения си кошмар. Ако торът не е огнил перфектно, той изгаря корените на младите растения. Убива ги за дни. Това ли искате? Компостът? Да, той е полезен. Но кой има време и сили да произведе тонове компост за цялата градина? Никой нормален човек. Днес ще ви покажа как са го правили нашите деди през 50-те години. Метод, който превръща пясък и глина в черен, мазен чернозем. Без капка оборски тор. Без дълго чакане. И най-важното, без да прекършвате гърба си от копаене. За да разберете тайната, трябва да разберете биологията. Голата почва е мъртва почва. Когато оставите земята си гола, слънцето изпича полезните бактерии. Вятърът отвява най-горния плодороден слой. Дъждът я пресова в цимент. Природата никога не оставя земята гола. Отидете в гората. Някой там да разхвърля оборски тор, някой да копае с лопата. Не. Гората се храни сама. Листата падат, тревата умира, корените гният. Милиарди микроорганизми и червии преработват това в хумус. Ние ще пренесем този горски процес директно във вашата зеленчукова градина. И ще го ускорим десетократно. Първата стъпка – зеленото торене. Забравете за празните лехи. Всяко свободно място трябва да бъде засято веднага. Използваме сидерати, бяла синап, овес, фии или ръж. Тези растения са вашите най-евтини и мощни работници. Техните корени пробиват бетона на вашата изтощена почва. Те извичат минерали от дълбочина, където вашите зеленчуци не достигат. Засявате ги гъсто, като килим. Оставяте ги да пораснат на педя или две. Но внимавайте, не ги оставяйте да цъфлят. Ако цъфнат, стъблата им стават твърди и дървесни. Те ще изсмучат силата на земята, вместо да я нахранят. Хващаме ги млади и сочни. Втората стъпка е брутална, но необходима. Взимате сърб, коса или обикновена мотика и отсичате цялата тази зелена маса. Не я събирате, не я носите на компоста. Това е глупост. Оставяте я точно там, където е паднала. И сега най-важното правило на старите фермери. Никога не обръщайте земята. Не закопавайте зелен. Когато закопаете прясна трева надълбоко, без въздух, тя не гние. Тя се вкисва, плесенясва и трови почвата ви. Тя трябва да остане на повърхността. Корените, които остават в земята, ще изгният сами. Те ще оставят хиляди микроскопични канали, през които почвата ще диша и ще пие вода. Третата стъпка – създаваме одеялото. Зелената маса сама по себе си ще изсъхне бързо. Трябва ни въглерод. Покривате зелената сеч с дебел слой слама, старо сено или сухи есенни листа. Не пестете. Слоят трябва да е поне една педя дебел. Това е вашата фабрика за чернозем. Създадохте идеалните условия. Отдолу има сочен азот от зелените растения. Отгоре сув въглерод от сламата. Сега поливате всичко това обилно. Сламата ще задържи влагата. Слънцето ще напече горния слой, но отдолу ще остане тъмно, топло и влажно. И тогава се случва магията. Невидимата армия на природата се събужда. Почвените бактерии усещат влагата и храната. Те започват да разлагат зелената маса. Температурата под сламата леко се покачва. Точно като в гората под падналите листа. Този пир привлича главните инженери на плодородието – дъждовните червеи. Те усещат гниещата органика и се издигат от дълбокото. Те ядат тази смес от слама, зелена маса и пръст. И какво оставят след себе си? Най-скъпият тор на света – купролитите. Чист биохумус, перфектно балансиран. Пълен с ензими, които никой химически завод не може да произведе. Само за няколко месеца под това одеяло вашата мъртва напукана глина ще се превърне в рохкава, тъмна структура, ухаеща на гора. Това е истинският чернозем. Той задържа водата като гъба,
Корените на зеленчуците ви ще дишат и ще растат като луди. А плевелите? Дебелият слой слама не им дава светлина. Те умират в зародиш. Край на безкрайното плевене на слънце. Когато дойде време да съдите доматите или пипера, не махате мулча. Просто правите малка дупка в сламата. Засаждате разсада директно в тази богата черна ямка. И връщате сламата около стъблото, за да пази влагата. Няма нужда да разхвърляте тор. Няма нужда да правите компост на друго място. Вие компостирате директно върху лехите си. Тази земя никога повече няма да се напука. Никога повече няма да се превърне в бетон след дъжд. Тя ще става по-богата всяка година. Ще имате реколта, за която съседите ви ще завиждат. И ще питат какъв скъп препарат сте купили. А вие просто се усмихнете. Не сте купили нищо. Използвали сте безплатните инструменти на природата – семена, зеленина и слама. Без навоз, без копаене до припадък, без сложни компостни ями. Само чист, черен, мазен чернозем от всякаква почва. Ако искате да спрете да рубувате на градината и да започнете да работите умно като старите майстори, абонирайте се за канала. Тук казваме суровата истина, която модерната агроиндустрия се опитва да скрие от вас. До следващия път.